За съжаление, никой не спазваше заповедта и мерките, които сме предприели. Ще ви помоля, вижте знака с спирането, влизането забранено за автомобили. А имаме основната мина заповед, с която сме осигурили доста повод, сме много преписки с полицията. Все пак това е органа, който трябва да отговаря за тази сигурност. Но, за съжаление, изглежда бизнеса наблюдава на всичко. А вътре каква е ситуацията? Да не кажете, има ли много затрупани автомобили, каравани? Има около, преброили сме ги, около 17 автомобила, които са си здрави. Нищо им няма, че просто са паркирали в нарушение на закона. И имаме един пострадал автомобил от самото свлачите. Ще разчистим, след като приключат следствените действия, защото трябва да има такива действия, ще разчистим, ще извадим автомобилите, но категорично съм говорил и с началник на районното управление, всички до един да бъдат купени за неспазване на знака. Също те в момента просто са, не могат да излязат един вид. Да, но всички са в нарушение, виждате пак знака, влизането, забранение. А пострадали хора има ли? Двама души, мъж и жена. Всъщност това са наемателите на заведението, което е пострадало. И двамата са ранени. Доколкото на мен ми е известно, няма опасност за живота им. Особено жената има огромен късмет, че е застанала между два фризера и стената. А един е фризер, е играл ролята като подпора, така че не е позволил срутването на покрива върху нея. Да, има, доколкото на мен не е, все пак не съм медицинско лице, чупени крайници, но слава Богу, надяваме се, че е без опасност за живота.